Да знаеш името на партньора ти и какво тя или той харесва, няма да промени живота ви заедно. Това, което ще го промени, е взаимоотношение изпълнено с любов, постоянно опознаване и преминаване през трудностите на живота заедно. По същият начин, просто да знаеш за Бог няма да промени живота ти. Това, което ще го промени, е да имаш истинско взаимоотношение с Бог и да го следваш през всичките сезони от живота ти. Много хора могат да цитират Библията, да ходят всяка неделя на църква и дори постоянно да говорят за Бог, но сърцето им да е далеч от Него. Самият Исус изобличи религиозните лидери по неговото време, като им каза, че те почитат Бог с делата и думите си, но сърцето им е далеч от Него, което обезсмисля всичко, което правят. Ето как можеш да се приближиш повече до Бог със сърцето си. Говори му всеки ден като на приятел. Не е нужно да бъде някаква формална молитва. Буквално можеш да му споделиш честно всичко, през което преминаваш. Търси го във всеки сезон от живота ти. Тогава, когато си радостен, тогава, когато си тъжен. Тогава, когато всичко ти е наред и тогава, когато абсолютно нищо не е наред. Не го търси само в сезоните и моментите, в които имаш спешна нужда от него. Търси го винаги и той ще направлява пътищата ти. Покажи му твоята любов чрез твоето време, избори и приоритети в живота. Напиши в коментар "Доближавам се до Бог", харесай видеото и последвай профила за още подобно съдържание.